Изключително ми е приятно да ви приветствам за 12-ти пореден път, 12-та поредна година на церемонията по връчването, ръкополагането на новите рицари на книгата. Изключително сме горди, че това събитие добива все по-голяма популярност. Натиск върху управителния съвет става все по-жесток. Протекциите и лобистските организации, които ни атакуват, са все по-агресивни, сумите са все по-високи. Така че не се изненадвайте, ако членовете на управителния съвет се тръгнат от тази церемония с истински лосовни автомобили, с истински модни дрехи, купени от бутиците на Шанзелизе и Монтен в Париж и в Милано. Така че гледайте позитивно и вие някой ден ще станете членове на управителния съвет и ще имате това щастие. Имаме много огромно задължение. Ние като членове на Европейската книгоиздателска федерация да разпространим едно възвание, което тази сутрин беше изпратено до нас и което придава малко по-голяма сериозност и малко повече тъга в днешния ден, но пък той не е само за празнуване, наистина и за поставяне на, остро поставяне на проблемите. В подкрепа на творчеството, в подкрепа на авторското право и свободата на словото, ние сме автори, издатели, писатели, журналисти, творци, фотографи, преводачи, книготърговци, разпространители на преса, читатели и потребители. Смятаме, че свободата на словото върви паралелно с свободата на създаване и съхранение на създаденото. Според нас, авторското право насърчава тези свободи. В провеждащия се дебат за това как да се усъвремени общностната рамка, някои се опитват да ни убедят, че авторското право е отживелица. Ние категорично се противопоставяме на твърдението, че това право няма място в съвременния свят. Цифровизацията не намалява, а засилва потребността от защита на авторското право, което е част от основните свободи. Днес се обръщаме заедно към избраните политици с апел да окажат подкрепа на по-стриктното съблюдаване на законите за авторското право. Вярваме, че то стои в основата на културното многообразие и позволява да процъфтяват множество различни мнения. Приканваме да подкрепите нашата кампания, като подпишете тази петиция. В профилите си в социалните мрежи можете да използвате хаштага Copyright for Freedom, подпис Федерация на европейските издатели. Моля ви да се слушате в този апел. Заплахата спрямо всички автори, всички свързани с културата е огромна. Огромни популистски маси атакуват, тук вече не е шега, атакуват Брюксел, атакуват Европейския парламент и Европейската комисия с послания за премахване на защитата на авторското право, за някакви абсурдни морални защити. Един вид крадците стават толкова морални, че разкаяли се и разплакали се спират да крадат и по този начин ще се самозащитава авторското право. Тези малунщини и врели на кипели и глупости на търкалета трябва някакси да им се сложи край. Затова наистина нека да се опитаме в този ден също да допринесем за защитата на авторското право, което е единствения начин авторите да имат възможност да пишат. Ние не насърчаваме графоманите, а насърчаваме истинските качествени автори, които заслужават истинско качествено добро възнаграждение за своя тежък, сложен и много отговорен труд. Все пак да завърша позитивно, поздравявам ви с този празник. Има светлина в тунела в България 2014 година, демонстрира изход от кризата, поне в книгите все по-голям и по-голям брой хора купуват книги, имаме ръст в продажбите, имаме ръст в четенето. Да се надяваме, че ще продължим така и на следващата година. При връчването на наградите рицар на книгата ще можем да отчетем и най-сетне, дай Боже, по-добри резултати и в изследването PISA, където България да вземе едно по-добро място, когато се проверяват успехите в грамотността на българските деца и наистина да станем водеща, не изостанала в културно отношение европейска държава. Много благодаря, че сте заедно с нас. Идва най-интересната част на наградите рицар на книгата. Благодаря.